Всички положения. Да. Без вас, без Министерство на спорта не мога да съществува. Какво е една спортно училище? Да. Който мисли обратното, значи се лъжи за стока. Така ще бъде помощта, която ще оказва. По какъв начин ще помага? Всякакъв начин, с методическа помощ ще помагаме, с програми, по които могат да кандидатстват. Но най-вече методически. Има поле за помощ много. Да, да. Благодаря. Вода ми удождливи Христе, източник изцелени во всечестен храме. И прощение прегрешени наших изпроси, внек да пети нам ангелско е памет. С мир на Господа да се помолим, Господи помилуй. Честното презвитерство, дяконството и преседата, преблагословена славна Божества наша народ. На Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и век и веков. Амин. Пожелавам на вас и на вашите учители добро здраве, твърдост в възприемане на знанията и на добър час. Бъдете живи и здрави! Уважаеми дами и господа, уважаеми ученици, днес на 1 септември 2011 година откриваме първата учебна година в най-новото училище в град Сандански и областта – спортното училище. Гости на тържеството са господин Антон Тотев, кмет на община Сандански, госпожа Светла Георгиева, началник отдел спортни училища към Министерството на физическото възпитание и спорта, господин Атанас Стоянов, председател на Общинския съвет учениците на Сандански. В първия випуск на спортното училище ще получат освен своето възпитание и своето спортно майсторство и след години ще прославят не само община Сандански, а и България на международните спортни училища, да се руши, за да се построи тога хотел, продаден на гърци, на турци, на османци, на пакистанци и така нататък. Вие сте свидетели днеска, че предишното училище, средно-оздравително училище Яворов, днеска е едно възобновено училище, в което ще се учат наши деца. Децата на община Сандански, на област Благоевград и на България в едни обикновени зали и учебни. Искам да подчертая и това, че заслуга, освен на Общинския съвет, има и треньорите по отделните спортове, които се развиват в община Сандански, които единодушно подкрепиха тази наша идея за изграждането на спортно училище на територията на Сандански. Забележете и това, когато в годините на криза в страната се закриват редица спортни училища, то в община Сандански, в нашата община се открива това и идва да покаже за правилната политика, която има общинска администрация и общинския съвет към проблемите на образованието в община. Много здраве, много успехи и нека вие с вашия труд, с вашите усилия да изправите неколкократно знамето на България по редиците спортни полета. Желая ви здраве и успехи. Благодаря. Протокола и с... Кажи го. А тия мафиотите. Значи, докато с мафиотите могат да се преговарят за това, за това и така нататък, а с протокола не може човек да преговаря. Каквото му кажа, това прави. И аз сега съм длъжен, съгласно протокола, да подаря летописната книга за спортното училище на неговия директор, господин Благовест Иванов. Заповядай, господин Иванов. Искам най-напред да благодаря на кмета, господин Тотев, на Общинския съвет и на цялата Общинска администрация. Благодарение на тях ние имаме училище.
Имаше много хора, които казаха, че няма да тръгнеме, бяха против нас, дори и хора от нашите среди, от спорта, но стана така, че ние успяхме. Преди няколко дни, на 1 август, аз бях тук сам 10 дена. През тези 10 дена ми беше много трудно, понеже бях сам и всеки ден чаках да дойдат ученици. След 10 дена към 11-15 август вече имахме първите ученици, които бяха при нас. Един ден видях една млада жена с патерици, която изкача тези стъпала горе до кабинета ми. И тогава вече бях убеден, че ще имаме... Това мога да го кажа тук пред всички, пред гости, пред родители, че аз сам си избрах екипа. Това ви го казвам пред вас. Може и да има така някакви грешки, които съм ги направил, но като нов човек сигурно ще беше много. Заповед на кмета. Следващите два дни са обявени за неучебни.